Турция отхвърли предложението на Съединените американски щати за доставка на една противовъздушна ракетна система Patriot до края на 2019 година. Това съобщава Бумбърк. Агенцията се позовава на турски официални източници. В същото време, американски официален източник заяви пред Бумбърг, че Турция просто е намерила претекст да откаже предложението на Вашингтон относно системата за противовъздушна отбрана Patriot. През миналия декември, американската администрация реши да продаде на Турция противовъздушна ракетна система Patriot на обща стоеност 3,5 милиарда долара. А говорителят на турския президент Тейпер Доган Ибрахим Калин Заяви, че страната е готова да закупи американска система Patriot в случай на по-добра оферта от Вашингтон. През ноември 2016 година стана известно за преговорите между Турция и Руската федерация относно закупуването на системата C400. Фактът за сключване на договор е потвърден от руска страна на 12 септември 2017 година. В същото време Ердоган заяви, че вече е направен аванс по договора. Турция ще стане първата държава от НАТО, която ще получи системата С-400 от Русия. Броят на доставените комплекси не е официално определен. Американският помощник държавен секретар по европейските и евроазиатските въпроси Уес Мичел заплаши че придобиването на руската система С-400 от Турция ще доведе до прилагане на санкции срещу Анкара и качествена промяна в двустранните отношения.